Добре дошли в сърцето на Родопите. Едно магическо място, където природата и комфортът се срещат. Нашият хотел предлага уют и спокойствие за до 30 души. Идеално място за вашата почивка или специално събитие. За тези, които търсят уединение и романтика, нашата самостоятелна къщичка за гости е перфектното убежище. Обичате ли приключения? Нашата конна база ви предлага незабравими разходки сред живописните родопски пътеки. За любителите на адреналина, нашия въжен парк ще ви предизвика със своите вълнуващи маршрути. Поддържайте форма дори по време на почивката си в нашата модерна спортна зала. Насладете се на уникални домашни ястия, приготвени с любов и внимание към детайла. Поглезете се с нашите професионални масажни процедури, които ще ви накарат да се почувствате освежени и заредени. Открийте красотата на Родопите с нашите организирани пешеходни и офроуд турове. Елате при нас и създайте спомени, които ще останат завинаги. Вашата мечтана почивка ви очаква в Родопите. Резервирайте сега и открийте магията на Родопите.